Здравей, аз съм Ян. Знаеш ли, че повечето от хората, които учат английски език, се отказват основно заради трудната и скучна граматика? Те прекарват часове и дни наред наведени над учебника, докато накрая загубят интерес и мотивация и впоследствие се откажат напълно. Онлайн обучението, което навлезе в последните години, не промени особено нещата, тъй като процесът остана един и същ. Единствената разлика е, че вместо в учебника, сега голяма част от учащите английски език се взират в монитора, докато методите на учене остават непроменени. Дали има решение на този проблем, или всички ние трябва да приемем, че ще учим английски език без желание? За твоя и за наша радост има. English Motivator е първата система в света за обучение на английски език, която комбинира анимацията с интерактивност, с цялата граматика и структура на езика. Това означава, че имаш възможността да учиш английски език, докато едновременно с това се забавляваш и напредваш постепенно с нашите уроци, които са подредени според европейската езикова рамка от А1 до Б2. И всичко това от комфорта на твоя дом и използвайки всяко едно от любимите ти дигитални устройства. И така, след като вече знаеш какво е English Motivator, бихме искали да те поканим в нашата платформа. За да получиш достъп до нея, трябва първо да се регистрираш, като попълниш формуляра най-отдолу. Ще се радваме да те видим там и да споделиш своите впечатления от нашия нов проект, за да можем да помогнем на възможно повече хора в България да научат английски език. Забравих да спомена, че видеята ще бъдат само на български език, така че няма от какво да се притесняваш, ако сега започваш с английския. Благодарим ти за отделеното внимание, като ти пожелаваме успех във всички твои начинания. И нямаме търпение да те видим пак. Чао и до нови срещи!